И в тъмната гора един великан я отвлякал, за да я изяде. Затворил я в подземието и тя започнала да плаче, чакайки своята участ. В един момент един глас или нещо е почушнало да погледне отстрани зад вратата и да види, че всъщност има две на метала, едното на гарван, а другото на лисица. Това на гарван не е било по мярка, но на лисица е лепнало като втора кожа. Тя го сложила и избягала от великана и от тъмната гора, но вече никога не могла да се върне в дома на мъжа си или в дома на семейството си. Трансформирала се, била в лисица. В най-тъмната гора, понякога когато плачем, ни остава единствено да сменим формата си, трансформацията. И тогава обаче идва едно пожертвование, което всички превъплъщенци правят. И това е, че трябва да оставим старото си аз, да го дадем в жертва. Когато това е съзнателно, наистина можем да бродим в силата си и да гледаме звездите. Казват, че клетката на гасеницата напада клетката на пеперудата. Явно в тъмната гора трябва да дадем жертва гасеницата, въпреки че тя може да се съпротивлява. И чак тогава можем да усетим себе си, пеперудата или лисицата.